Освен да разкажем на нашите зрители какъв експириенс имахме вчера и днес. Да. Вчера, да. Като пристигнахме на летището, ни взе нашия човек, Пол. С табелка. С табелка. След това, за съжаление, не беше отворен някакъв шелтър, който е за слонове, осиротели слонове. Но по сметка на това ходихме да видим малко жирафи, да ги нахраним. Видяхме бабуни, които си тичаха горе-долу като нашите кучета. Отстрани на пътя. Ходихме в някакъв техен си пазар, където всички ни атакуваха, искаха да ни продават. Тук се пазарят много. Наистина няма как да избягаш, просто е така да кажеш не благодаря да те оставят. Предлага, почва пазарлък, почва да ти предлагат две на цената на едно или четири на цената на едно и така, докато... Свалят ти цената на 30% и вече трябва да си купиш, иначе те се сърдят. Да, доста е трудно човек да не си купи нещо. Хилката беше малко така очарована от трафика. Такова нещо наистина не бяхме виждали. Няма червен светофар, няма предимство, който превари, той минава. Червеното е за лузерите само. Пресичат си пътя, както не най-неочаквано. На кръстовищата, който мине пръв, той минава. Това е положението. Но пък хотел ни беше много готин. Да. И днес дойдохме в този готин парк. Aberdare National Park, където наистина е доста, доста... Където ни гледат като царе. Доста е красиво, доста е... Има си животинки, които си ходят свободно, от сорта на диви прасета, антилопи, какво друго няма. Абе, какво ви разправим? Направо ще видите след малко.